Здравейте, хора! Аз малко играх извън кадър, но искам да ви кажа, че днес ще се опитаме да се махнем от тук и малко да разширим и да стане малко по-голямо мястото ни, защото фермичката не расте много, на мен не ми харесва и да, така че днес ще се опитаме. О, пчеличките излязоха. Това има мед. Как да го взема? Не знам. Но да знаете, че съм играл извън кадър. Малко такова. Какво за... Добре. Малко оправях фермата. Такова. Фермата беше... имаше диня и тиква. И там събирахме и си направихме тук тревичка. А днеска ще копаем повечето, за да минем това. Опа, не. Добре, айрон имаме, окей. Така, харесва ми за къде започваме. Добро започваме, така. Сега си оставя тази бъкет, вода тук, за да ми е празна кофата, да мога да си взимам. Не. О, чест, който ни обича. Какво има в него? Може да направим enchanting table. Може да пускаме музики и имаме ферма за sugarcane. Добре. Така. Нека да ги оставим ето тук. Така. Обсидиана тук. Мюзика тук. Така, бук тук. И това е. Така. Дано ни дадат още, да си направим. Ма те събират прашец, това е добре. Да харесват ми. Нека си чупим чещето. Дай, моля ти, чупи го. И такова ще направим леко. Ще направим. Не, просто. Такова. Иди го. Добре, вече съм осветнал на този, защото той ни поразява и не искам да... Не. Защо? Какво? Как стана това? Това оцели. Не. Нямаме мляко и това е гадно. Затова... Не, как траям. Язго. Така. Изчакайте малко. Пак ли? И имаме вече семена. Така. Те не спират. Чакай. Отиваме, си вземем така правя. И сега си поставяме много. Тук съм оставила една тревичка, ето тук, за да знам откъде да почвам. Така че...
махай се, коте, моля те. Аз искам, че продължа така. Не ми трябват котки. Аз не знам за какво ги оставих, но да си живеят. Пчеличките си ги оставям, защото те са полезни, може да ни дадат мед. Но в Майнкрафт по принцип няма мед. И да, така че просто тук си правят работата. Или май има мед, не знам. Или не знам какво се прави по-точно как. Така. Ох, те много замърсяват. Не, махай се. Биго. О, добре. Така. О, чест. Чакай ще го изкопая. Ох! Умри. Така. Искам да си изкопая честчето. Си го взема и да оставя малко нещата, защото почват да ме пречат. Така. Какво исках да направя? Да, си оставям тези неща. Те са тук, така тук. Това. Рибка. Айранче, чешче. Такова, любимо чешче. Такова. Тук. Така. Готово. Аз съм Диана. Аз съм Мария. Те само ме дразнят. Но какво да кажа? Даже не знам какво пея. Но, ако още не сте гледали, гледайте най-яката песен Афъца. Много е яка, така започва с Афъца. Наистина, много е тъпа. Значи, ако я чуете, толкова много... Не, махай се. Не, махай се. Yes. Мъртво. Маша, също такова. Имаме free level. Още ли? Не, брато. Добре, бе, ако искаш още един път. Мислях, че разбрах как се маха това. Вижте, чакайте. Просто слагам всичко. Не знам кое слагам, как слагам, къде слагам. Добре. Така май ще го махме. Yes, аз съм много big brain. Така. Така. Трябва да малко копаем. Да продължим да копаем, защото така. Трябва да си обещахме, че ще минем този левел. Iron. Окей. Поне сега мога копая, защото разбрах някакъв хак. Защото разбрах, че като умря пак ми даде това. Пак трябва да се направя Iron Match. И направо просто така го разбрах и вече така го използвам. Това ще го използвам. Стигаме до новия леер и спираме, защото ще стане много дълго видеото и това май вече е дълго. Защото не може цял ден да играм. И да, така. Аз да си оставя кофите, защото само вода ми дават. Имаме 2 кофи и аз точно ги махна. Би се.
Мече ще ми трябва още един. Да. Не, брато. Брато, махни. Натам. Ще умрем, хора. Yes. Yes. Сега ще направим Iron Match. Не! Iron Match, казахме, не Golden Match. Защо толкова Iron? Не искам толкова Iron. Да продължаваме. Ети меч. Мечак. Мечова пух. Пух. Сладко пухкав мечо пух. Сладко пухкав мечо пух. Уити! Брат, виж, минус 104 стигнахме. Представете ли си колко е това? Това е ада. Така че... Но не ми го умрете, защото ада е ада. Не знам какво говоря. Така, продължаваме с тези неща, чакаме. Направо и тук ще копаме. Добре. Леер. Окей. Леер. Лапис най-накрая ни дадоха за Enchanting Table. Най-накрая имаме лапис, лазули. Чакай. Чуканката нинджа. Така. Окей. Чест. Супер. Не знам, то става на блок, след това става чест. След това не знам си и аз какво. Траля-раля. Нещо падне. Окей. Това аз не го оцелих, той си падна. Ничко. Много хубаво. Падна си, аз не съм направил. Това умря. И умри. Добре, всички умря. Светна! Там. Аз не знам за какво го направих това легло, като не го използвам. Бе, коте, махай, защото... Тариева! Не знае ли си пътя? Ето вижте, брат. Чест стана. Не знам. Какво става? Не. Той е на такова. Yes, махай се. Yes, бе. Yes. Има ли флиер? И направо ще вземем тези и преберем нещата на тези. Така. Това имаме ли го? Не много. Май не, да, нямаме го. Това е тук, така, още такова, айрон, такова, не, така, добре. Е това. Така, голд, съндъци, тук, така. Добре. Бам. Така.
Да, скачаме. Видях ли? То се носят... Не знам. Не знам аз. Така, те са ми подредени. Така. Окей. Няма проблеми. Нищо не е станало. Поне вече му свикнахме на този. Ох, бе, тук чинваме ли са? What the? Тази котка подя. Видяхте ли? Наистина, брат. Не. Падай! Не, так му хода. Добро. Една такова... Не. Ето. Окей, всичко ми е тук. Но проблем. Няма проблем. Не. Няма проблеми. Аз тук почнах. Купайте веднага. Ла. Няма си жив. Аз не се бързикам. Окей. Чао. Някой друга среща. Трябва пак малко правя. Нозле. Не, брат. Не. Падна ли? Yes. Аз кой излизам? Аз пак трябва да ги слагам. Омръзна ми да умирам. Омръзна ми наистина, хора. Давай. Гледаме малко. Опа, какво правя, бе? Да. Тук. Пак го бърках. Тук. Как котката ще влезе? Леле, понека дойдох, как казвам. Не. Това наистина почва да е много трудно. С които умря. Това най-мраза на тези рибите. Искаш да купаеш, когато са при теб и те. Не. Така. Нека си останем тук в водите. Аз ще взема флиреера. Имаме още един флиреер. Взехме един флиреер. Не знам, фри. Взехме безплатен блок, без да купаем. Да го обясна. Да. Така. Не може ли някакъв по-лесен начин да умреш? Не знам. Не, ти умряхте. Леле, аз умрях, защо ли? Аз искам да умра. Да. Буквално видяхте ли пред мен, че мамче. Мами, много ти
Видяхте ли точно пред мен? Не знам как стана. Не. Не. Да. Какво говоря? Да. Да, ми аз мога да кажа. Да. Чест. Ох, те риби. Добре. Моля, бързо. Още една тиква. Брат? Не. Не. Чакайте. Сега идвам с мотиката. Мотиката идва. Тигери-гери, тики-тикери, дингери-дингери-дингери-ди, дингери-динг, дингери-динг, дингери-дингери-дингери-ди, ди-ти-ди-ди, ди-ти-ди-ди, ди-ти-ди-ди-ди-ди, дуе. Тут-тут-тут. Redstone, gold и чест. Не знам. Два честа. Пич. Това е чест. Йо, какво става? Йо. Але, ще умра. Але. Oh, yes. Cha. Ding. Да. Чакайте. Yes. Тръгвам. Малък делфин. Чао. Чакайте. Оставам всичко. Така, първо оставам хубавите неща. Бам. Редстоун. Лапис лазули. Така. Така. Не, от тук имаме мотика. А от тук имаме всичко. Така. Още едно такова. 3 съндъка. 9 такова. 10 такова. Така. Тук. Мале, аз съм много добър вече. Тук. Още една тук. И 2 водички тук. Така. Готови ли сте? Недъра! Майтапища. Това е недъра. Хора. Утре ще продължим. Довиждане.